Здравейте, хора, аз съм HyperGVox и добре ще в влог от най-големи влог на света в моя YouTube канал. И да, както виждате, в мен сме на центъра на Иван Вазово и ако сте гледали такива клипове, да. И така, но при започването и в момента правим наргиленце. Не знам дали вече е наргиле, не го знаете какво е наргиле. Напишете в коментари, дали ще не знам какво да правя. Аз нямам наргиле, ама ще купуваме някой ден и да. Но при започването искам да кажа, че се пазят палец нагоре и да се абонирате в моя YouTube канал Скамбанка. И така. И да, нека предам към клипа и приятно гледане. Сега между другото покажа, това е на Антон на наргилето, посетете него инстаграм. На Антон, да. Тук някакъв Али Баба, ето тук се вижда някакъв. Вид кост между другото, което... А, това е въглени между другото, аз помисля, че е така. Добре, това е някакъв... Тук май са вкусовете между другото, само това ти кажа. Това ще направим ревю на наргиле днеска. Ето го как си прави наргиле. С вкусовете. Между другото ще покажа, това е най-истинския маркуч, което съм видял. Само е така. Така се прави, да. Оне, Алекс, се напуша, ма надари. Той трябва примерно... Значи, обяснявам го кое е мочо. Няма. Няма да снимаш никакви лица, а попитай Васко дали иска. Да, както виждате, не също и малко снима. Hello there. Снима не за колеба. Дай го да поведа. Ето го Васко. Да. Васко няма проблем. Не. Я ще чуя на клипа, но няма. Абе не се знам, аж. Днеска вече няма да правим байкчек, защото няма да има и влог с колелото, ама следващия епизод ще видим ново място. Ново нещо, ново място в този канал. Но не се преснайте. Кой ти хвамеш, кажеш му снимай. Ето Марто, не се преснайте. Посадете неговия инстаграм. Да. Али Баба! Ето така се пише. Али Баба! Добре. Той напред водата ще работи така. Ама дали ще работи така, Тонка? Димет, не задържаш на леджима вътре и не го гълташ, но само... Изиш. Така ли? Не, да. Взимай си. Не е опасно. А може ли по някакъв начин да ти повлияе? В смисъл, вие той не умай. Ми ще пробвам да пуша наге, затова. Получално се задавиш. Така ли? Ако не си пушил, ще се задавиш малко. А, няма. Няма, не е Баско. Ако сте гледали на Александров, това как прави наргиле? Оцеля като учениците. Как здрав куку прави? А, има втория слой, няма ли го хуза? Само тук на текста Али Бейби, е така ще се пише. Дай, дай, дай. Браво е! Марио, няма ли от паните вие нещо да е? Фанали цяло е, Воски фанали нещо. Това са въглени между другото. Ей, сега покажем. Не те гледа нещо. Мента пале. Ето така. Да, да, ето. А ето и по-назави, да е. Не, аз чекам да ми доля така. Име ето тук някъде да слушайте, по-назави, да е. А, да. По-назави, да е. Коце, коце са мати. И мога да първаме на право. Добре. Геца, как са опари този скид? Че опари козначи.
Тази печка, тази котлон ще си гледа като маркуч. Не, като куршум. Е, циганите. Хора, надявам се хареса видеото за най-доброто наргиле, дето си направил. И ако искате още такива готини клипчета с Иван Вазов влог или нещо такова, може да праснете под един лайк и да се абонирате в моят YouTube канал с камбанка. Нека да стигнем 100 абоната в канала на HyperGVlogs и така. И така, ще си видим в следващия видео и така, чао и до следващия.